Christos vos creseis, mer fix, mer Deus, mer propria, is hostim vo grobe, život darova. Christos vos creseis, mer fix, mer Deus, mer propria, smertius me poprav, Isus tim vo grobe, život darvav. Zaradi molitvite na Bogorodice, spasitelju spasi nas. Zaradi molitvite na Bogorodice, spasitelju spasi nas. Молитва ми Богородиці, спаси, спаси нас. Господи, помилуй ни. Господи, помилуй ни. Пресвятая Богородице, спаси нас. На Тебе, Господи. Сине Божий, воскреси из мертвых, поющи о Ти, аллилуйя. Спаси, Сине Божий, воскреси из мертвых, поющи о Ти, аллилуйя. Спаси, Сине Божий, воскреси из мертвых, поешьте ты, аллилуйя, слава Отцу, Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Единородный Сыне, Слове Божий, бессмертен Сын, изволив спасение нашего ради воплотитеся от святия Богородицы и присно Деви Марии непреложно мучило вечи вися. Распнися же Христе Боже смерти и смерть поправи Енизи святия Троицы спрославляя ми Отцу и Святому Духу спаси нас. Христос воскресе из мертвых, смерти прав и суштим во гробе живот дарова. Церква, благословите Бога Господа, от источник Израилевих спасение, Сине Божий, воскреси.
любих поєш ти, як ти, Аллилуйя, Светлое воскресенье проповедь от ангела, обведевши Господни ученици и праведне осуждение отвергше апостолом хвалящи сия глаголаху и справедже сия смерть воскресе Христос Бог даруя миром бивенью милост. Молченик твой Господь и Василиск во страдании своем венец приятно тленний от Тебе, Бога нашего. Имея Бог крепость Твою, мучителей не служи, сокруши демонов немощные де разусти, того молитвами спаси души наши. Мученик Твой, Господи, и Иоанн Владимир, князь болгарский, чудотворец, во страдании своем венец приятно тленный от Тебе, Бога нашего, имея его крепость Твою, мучителей не заложи, сокроши демонов немощни, а не разусти, того молитвами спаси души наша. Одоленьем Твоим чудесним победиша ся, вражия сини до конца, неделе преславная и доложения в отмодалем чаше, креста честнагу светлостию изгнала еси, дево чистая, Христо Богу молися, дарова ти нам велию милост. Ти на землі вседошно Христа возлюбив, і того заповеди соблюдая, яко река благотрапієм і сокшим, і ще тою богатно напоїлися, і льони твоя снабдилися, и рака мощей твоих благоханий от земли все подавает. Сего ради святе Стефане молимся и спроси душам нашим вели. Святі Боже, святі крепкі, святі безсмертні, помилуй нас. Святі Боже, святі крепкі, святі безсмертні, помилуй нас. Святі Боже, святі крепкі, святі безсмертні, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу,
И ние и присно и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Сила святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Пейте на нашия Бог, пейте, пейте на нашия цар, пейте. Запляскайте с ръце всички народи, възкликнете към Бога с радостен глас. Издеяние на светите апостоли, чтение. В ония дни станаха някои от фарисейската ерес, които бяха повярвали и казаха, че те, езичниците, трябва да се обрязват и да им се заповяда да пазят закона Мойсеев. Апостолите и презвитерите се събраха, за да разгледат тоя въпрос. След дълго съвместно разискване стана Петър и им рече: Мъже, братя, вие знаете, че Бог от първите дни избра измежду нас мене, да от моите уста да чуят езичниците евангелското слово и да повярват, и сърце венецът Бог им засвидетелствова, като им даде Дух Свети, както даде и на нас. И не направи никаква разлика между нас и между тях, като очисти с вярата сърцата им. Сега проче, защо изкушавате Бога, като възлагате на врата на учениците иго, което нито нашите бащи, нито ние можахме да понесе? Ала ние вярваме, че с благодатта на Господа Исуса Христа ще се осветим, както и те ще се осветят. Тогава цялото множество млъкна и слушаше Варнава и Павла, които разказваха какви личби и чудеса стори Бог чрез тях между езичниците. Господи, помилуй.
Yeah.
Сине Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове,
Svetlina od svetlina, Bog istinen od Bog istinen, roden nesotvoren, edino sršten s Otca, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Свети, и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдай бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света му Господа животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим нарам с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, петна свята съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милост ми Yes, they will move.
trit neve od groba i mertvija vozdrigno bi ljudi veselite sja sveti Svetitia nobi Ierosalime slava Bogos Bognia na tebe vosia likoidi ne Veselicia Sione Tige Tige Cista Krasoisia Bogorodice Novostani Roždestva Tvojego Sina nebese, da svetitia imia Tvoje da pridet carast divije Tvoje, da bodet volje Tvoja, jako na nebesi, i na Насущни да нам днес и остави нам долги наши, яко же ми оставляе должником наши. И не введи нас во Enigmus Iesus Christus, slavu Boga Otca. Крест хранит тебя.
quoque Crestia rei derjava, Crest vernic hot verdenie, Crest angelov slava, I demonov viasma. Молченик твой Господи, Иоанн Владимир, князь болгарский чудотворец, во страдании своем венец приятный тленний от тебе, Бога нашего, имей во крепость твою, мучителей не злуши, сокроши демонов немощния дерзости, Того молитвами спаси души наши. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть попра, и сождим во гробе живот даровав. Благословен креди во имя Господне, Бог Господь и обиция нам. Тело Христово примите, источника безсмертного вкуси. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сождим во гробе живот даровав. Да исполнятся уста наши хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, Яко сподобили си нас причастити се святим Твоим божественним, бессмертним и живот порящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святини, весь день поучати се правды Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Да буди имя Господне благословено отныне и до века. Да буди имя Господне благословено от сега и до века.
и на нас ни подари живот вечен. Покланяме се на Неговото тридневно възкресение, Него възпяваме и славим. Амин. Yeah.